главата му поставена сламена шапка. Тя си го изглеждала чудесно, когато е била нова. Малкият братчо обаче му щерика. Не бойте, ти обикновен снежен човек. Аз не съм обикновен снежен човек. Аз съм специален снежен човек. Аз съм дете на децата, рожба на детски ръце. И съм сърдечен приятел, нищо, че нямам сърце. Казват, че нямам, но тихо нещо в мене топти. Вътре будилник ли скриха? Туп, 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 чуй го и ти. Пада от свод безбрежен, още сняг, ухъв и мек. Аз мисля, даже снежен, важно да човек. Ах, що е трудно за снежен човек? Нужно е салце и две ръкавички. Слънцето е добре да е гърдемек. Ти ще жени си смели ръчички. Хайде, излизай на болните. Нека продължа споените. Нека е детския сън пласте. Бял като приказка снежен човек. Означава, че са без месо, вярващите хора. Постят цели 40 дни преди Коледа, за самия пъти вечер. Също се само постни горби, вишни, фасул, сърми, зеле с ориз, чушки напълнени с боб, глава мюхането на тиквеника във фурната, ще мощем шар, варено жито, орехи, лешници, плодове. Гостите трябва да са 13. Толкова на брой са били Исус Христос, заедно
помагай,